За нашето здраве, защото навлязохме в сезона, в който се появяват доста заболявания, свързани с метеорологичните фактори. Но за това ще ни помогне доктор Атанас Михайлов, лекар, специалист вътрешни болести, фитотерапевт и хомеопат. Добър ден! Добре дошли, доктор Михайлов. Здравейте! Сега да започнем. Трябва да ни дадете някакъв съвет, тъй като сезонните заболявания, особено сега през есента, са особено характерни, даже нарушават и работния цикъл в дадени моменти. Да, абсолютно. И семейства с малки деца, които ходят на детска ясла или детска градина, се ужасяват, като започне новата година, защото много бързо започват градински сополи, кашлици, възпаление на ушите, на гърлото и така нататък. В тази връзка помагах на една журналистка, която искаше да напише материал за укрепване на имунната система, и първият ми съвет към нея беше първото правило да не се съсипва имунната система с неправилни лечения. Ето сега пример. Как да разберем кои са неправилните? Водят ми 3 деца от Монтана и за първата и на 3 деца по Тендиго дадена рецепта за локален кортикостероид, защото кашляли. Да. Сега тъжното е, че в Монтана колегата може да не знае, ама и тук от Софийска болница същата препоръка за начало локален кортикостероид. Аз не го отменям, ако е толкова трудно дишането и кашлицата за кратко време, за 3-5 дена, ама защо да се започва с това? Ето сега доцент Мангъров, който често гостува тук, съветваше, като го питат как лекуват си болници от COVID, уводняваме ги. Що ги уводнявате? Защото не пият вода. Първото правило, достатъчно течности да се приемат, за да се втечняват секретите. Освен това, има много естествени продукти за кашлицата, да кажем кромит лук с мед на ситно рендена стърган, по чайна лъжица 2 през 1-2 часа. Чудесно. По-бавно ги казвайте, за да могат да ги запишат. Добре. Аз искам този разговор сега да мине под наслова, как да се изразя. Как да надхитрим сезонните болести? Защо да го надхитряваме? Още преди 2000 години Хораций казал сапера оди, има и смелостта да мислиш самостоятелно. За съжаление, в доста семейства разчитат някой друг вместо тях да измисли лечението, което не е добрата идея. Имам предвид за закаляване, за движение. Ще споменем каквото може в нашия разговор днес. В този ход на разсъждения в аптеките продават и билкови продукти за кашлицата, например на базата на брашлян, които може да се използват, и тинктура, която да може да се... Да не споменаваме само... Нищо не споменавам. Не, аз казах да брашлян. Знам го това нещо. И още много други рецепти, например черна ряпа, отрязва се капака, издълбава се и с захар. С захар или мед. Това също много добре помага за кашлици. Знам, аз съм го изпитал по ваш съвет преди много години. И така стигаме и защо действат тези неща. Защото в 1928 година Б.П. Тонкин въвежда понятието фитонциди. Фиторастения, чедо от латински убивам, растения, които убиват бактерии, вируси и гъбички. Да съм по-ясен, лук, прас, чесън, черната репа, която споменах, хрян, са класически растения, чрез които тялото може да се справи с патогенни микроорганизми. Имам един малък въпрос, подвъпрос, ако мога така да се изразя. Напоследък обаче все по-често говорим за много нитрати и препарати, с които се обработват българските зеленчуци. Това може ли да повлияе на качеството? Сега, ако върнем назад филма, още преди да влезем в Европейския съюз, продаваха на пазара тестове за домашна употреба, но и сега има такива електронни прибори, някъде около 300 лева. Семейства с малки деца, с бебета могат да си тестват плодовете и зеленчуците. По правило, когато в началото на сезона се събира реколтата, се натрупват повече нитрати. При лагеруване намалява тяхното количество. Сега това е проблем, който трябва да ни обясняват хора, свързани с земеделието, специалисти от Медицинска академия, Медицинския университет, специалисти по храненето. Да, има го този проблем, ама
Какво значи да не ядем ли сега в случая? В старата... Можем ли да минем някаква механична обработка на плодове и зеленчуци? Ами когато се изцедят на сокове, една немалка част остава в целулозата. Чувал съм вода с сода и така нататък. Така, ама какво ще остане от минералите и микроелементите, които са водорастворима съставка и са важни за укрепване на имунната система? Значи, анорексична, гладна имунна система равна на повече болести. Кога ще е гладна имунната система? Когато децата, пък и възрастните, не се хранят правилно. Тук на Патриарх Евтимий веднъж гледаме едно дете с майка си. Казвам Патриарх Евтимий, защото там има такива дикянчета, където седят сокове. Детето дърпаше, иска майка му сок да му купи, а тя му купи баничка. Ето ти баничката е нещо, което не е добро за имунната система. А сок от червено цвекло, от ябълка, от моркови е заряд за доброто функциониране на имунната система. Морковите съдържат каротин. Той се превръща в организма на витамин А. А витамин А помага тялото да образува имуноглобулини типа, не позволяващи проникването на патогенни микроорганизми в тялото. И даже съм се извадил тук Слушам. Една извадка, която е в листовката за ваксината срещу морбили. От 0 до 6 месеца 60 000 единици се полага на бебета да бъдат приложени при тая ваксина, за да се елиминират странични ефекти. От 6 до 11 месеца 100 000 единици, над 12 месеца 200 000 единици. Това е еднократна доза, като илюстрация за протокол на университетската медицина за ролята на витамин А за укрепване на имунната система. Но витамин А аз не препоръчвам за собствена употреба без консултация с лекар, особено за децата, но могат да пият колкото искат морковен сок до поранжевеняване, защото каротина се трансформира в витамин А в тялото, без да има някакви проблеми с неговото натрупване и вредни ефекти. Има ли някаква ваша рецепта, примерно за лечение при грипни състояния, грипозни по-скоро? Има много рецепти. Значи, в такъв смисъл тук обръщам внимание, фокусирам на факта, че няма лекарства, които убиват вирусите. Много важно. Защото дигне детето примерно 38,5-39 градуса температура и бум, веднага се предписва антибиотик. Въпреки, че има много хубава брошура за рационална употреба на антибиотиците в обществото и на 18 ми на деня за антибиотичната резистентност. И въпреки този чудесен материал на нашето здравно министерство, през глава се предписват каквито хрумнат антибиотици, убивайки много от полезните бактерии в нашия микробиом. Значи, ще се дадат антибиотици, ако имаме усложнения бактериални. Това ще се познае по C-реактивния протеин, който като превиши 100 микрограма на милилитър, като нормалната референтна горна стойност е 4,5 микрограма на милилитър, тогава ще се направи микробиологично изследване, антибиограма и чак тогава антибиотик. А пък срещу вирусите могат да се използват, както им казват бабините рецепти, ехинацеята в разните варианти, които има настойки, таблетки, може да помогне, билкови чаеве също и треската. Неща, които трябва да знаят студентите, заслужават да ги скъсат на изпит, ако не знаят това нещо. Още в трети курс по патофизиология се обяснява защо високата температура е лечебна. При 38 градуса и половина се активира фагоцитозата. От малките бели кръвни клетки при 38 градуса и половина се образуват 20 пъти повече фагоцити, които изяждат патогенните бактерии. При 39 градуса 10 пъти повече интерферон се образува в тялото, който убива вирусите. Не случайно казах, че няма лекарства, които убиват вирусите, но тялото ще си ги произведе, когато бъде принудено от... Не е ли много високо? От 39? Не е много високо. Имам научна публикация, която във връзка с коронавируса беше коментар за това, че 5 дена 39 градуса не е проблемна температура. Но сега за това нещо се учи по патофизиология до кога да се поддържа високата температура. Ако някой не я понася, субективно може да е това, може да се прибегне до температура понижаващи средства. Когато имаме
хронични заболявания, особено в фаза на декомпенсация, като сърдечни заболявания, начало на инфаркт, начало на инсулт и така нататък. Ето ти показания, когато температурата може по-бързо да се сваля, без да чакаме 5 или 7 дена. Но пак връщам се, доцент Мангаров успокоява родителите, притесняващи се от висока температура, че могат да получат децата температурен гърч. Да, може да го получат, но предразположените към това могат да го получат и на 37 градуса и половина не е необходимо да стигаме до 39. Нещо повече. Парменид, това е гръцки философ, живял 515 година преди Христа до 470, казва: дай ми силата да произвеждам треска и ще лекувам всички болести. Има много такива факти в медицината, например онкохипертермия, където загреят до 41 градуса и 80 тялото. Да не влизам в подробности, но съществува и такъв подход за справяне с сериозни болести. Искам да обърна внимание на някои неща, които са важни за спазване и не изискват да се купува нещо от аптеката. Въпрос на организация. Вече казахме за треската. Дневната светлина. Не съм чул съвети в мас-медиите за ролята на късия ден, мрачното небе, малкото светлина. Сега ще сменяме и времето и това да прибавим, да. И така, защо има най-много грип, коронавирус, простуди около Нова година? Тогава са грипните епидемии, това е факт. Защо? Защото когато имаме малко светлина, тялото произвежда повече кортизол. Това е от групата стресови хормони. Той има способността да потиска имунната система и съответно тялото става по-уязвимо за бактерии и вируси. И така поне половин час, особено сутрин, е препоръката да се излиза на разходка, спорт на открито и така нататък. Движение. Световната здравна организация препоръчва 150 до 300 минути седмично умерена физическа активност. И тук има дози, за които нищо не чувам. 150 до 300 минути. 150 до 300 минути, 150, 20-30 минути, 300 са по един час на ден, разходка или някакъв спорт, джогинг, нещо, който обича тенис. Да, но тази разходка, ако я правиш в центъра на един урбанизиран град, ще има ли полза от нея? Сега, когато имаме инверсия, значи долу е по-студено, отколкото на Черни връх София, ако вземем. Да. Няма движение на въздуха, има натрупване на вредни емисии. Не е много добра идея, но във всички други случаи е. И затова се препоръчва спорт на открито с предимство при спорта в залите, фитнес и каквото се практикува в зали. За движението още нещо да кажа. Говоря за стандарти. Подбрал съм неща, които са от университетската медицина. Защото днес споменахме, хомеопатията била лъженаука. Хубаво, сега кой каквото смятате и да бъде. Няма да я защитавам, днес това не е темата. Но за децата има стандарт определен да им се осигури 5 км на ден физическа активност. Сега познайте колко процента го изпълняват това. 5 км? 5 км. 2 в училище, 3 в къщи. Първо в една руска публикация го намерих, ама сега ако го кажеш, ще кажат, ние сме по англосаксонската школа, махни ги тия прости ориенталци. Да. Оказва се, че англосаксонската школа го уточнява. 14% от децата от първи клас имат тези 5 км движение. Към възраст за постъпване в колеж при мъжете 40%, а пък при жените си остават като планктон по-голяма част от децата. Ето виждаш сега колко неща има деца на една ръка разстояние. Дозиран глад, автофагия. Нобелова награда е дадена на Йошинору Суми 2016 година, кой имам предвид. Човекът се разболее много често не му се еде. Що трябва да го тъпчат със силна храна? И пак се връщам на някои наши знаменити медици, които съветват пържоли и кюфтенца за укрепване на имунната система. Един друг колега... Какво не е лошо. Добре, който обича да ги хапва, ама сега когато е болен, точно защо? Това са храни, които изискват да бъдат преработени от черния дроб аминосъединенията и да бъдат излъчени през бъбреците. Аминосъединенията, които влизат в тялото ни благодарение на животинските белтъци. Така че, като дадем отпуска на имунната система, тя ще върши по-добра работа. Връщам още малко филма. Мисля, че
преди колко, 4-5 години, сега може и 10 да се 9-10, стана дума, че над 50 грама червено и обработено месо повишава риска от развитие на рак. Става дума колбаси, шунка, разни печени меса, като пържолите. Млените меса. Да. И пак връщаме на нитратите, в които ги има колкото искаш в колбасите. Но сега, кой каквото обича това да се яде, аз изисквам само към обичайното хранене да приемат и минимум половин килограм пресни плодове и зеленчуци. На ден? На ден, защото съдържат ензими, те са важни за имунната система, антиоксиданти също, които са като нейно гориво и така нататък. Когато човек е болен, ден, два, три и да не приема храна, няма да се разболее от това. Напротив, в условията на неприемане на храна, Йошинори Осуми, японски учен, доказва, че тялото унищожава клетките, които са нападнати от вируси и рак, смила ги до съставните части, използва ги за ремонти в тялото. Ето ти още едно нещо. Значи от тук имаме светлина, половин час всеки ден, движение 5 км. Това е стандарт. Да. Дозиран глад, когато човек се разболее. Детоксикации. Детоксикация аз препоръчвам по пълнолуние, 3-дневно разтоварване. При пълнолуние? 2 методики на пълнолуние, да. Но да не влизам сега. Абсолютен глад или? Не. Едното е със супена лъжица английска сол. Първия ден, втория също така започва ден, на третия също. 2 литра сок от 4, ако са големи, 6 по-малки грейпфрута, 2-3 лимона и до 2 литра портокалов сок. Добавят се 2 литра вода, това е храната за деня. На който му е гладно, може да хапне някоя салата, зеле и моркови, да кажем банан, ябълка. Понася се, имам едно пациентче от Варна, което за атопичен дерматит 5 пъти го изпълни това нещо и се изчисти не само, че се оправя ужасния мой обрив с сърбежи и разшествен до кръв, но и трета сливица, която запушваше носа. Аз искам обаче да ви помоля да кажете каква е вашата така изпитана рецепта за засилване на имунитета. Номер 1 е клеевата тинктура. Само едно нещо, ако изберем от всичките неща, ехинацея, билки и прочее. Клеевата тинктура е тъмния восък в кошера. Ако той бъде надупчен, за да види някой кой има в него, или бъде повреден, изгние част от него, или влязат гризачи, които пчелите ще убият, за да не изгният и убият пчелите, го мумифицират, облепвайки с прополис. 30 грама пчелен клей, който може да се купи на пазара от кошерджиите, които продават мед и други пчелни продукти, се нарязват, заливат се с 100 мл 95% спирт. Да. Може от първи-втори ден да се използва тая настойка, но за една седмица се разтваря добре и неразтворимите частици, като нали се продават и готови? И готова има, да. Също, който не иска да го прави, може да си купи готова, ама казвам го това, защото сега откъде да го купя, откъде да намеря, почват едни такива оправдания. Аз предлагам неща, които са, дето се казва, на една ръка разстояние. Знам, през годините сме ги опитвали, изпитвали всички. Аз искам да ви помоля сега малко по-специално да обърнете внимание. Имам специална молба от мои познати. Какво бихте препоръчали за тези неприятни болки от камъни в жлъчката? Сега, на 100% самодейност не съветвам да протеча лечението, защото ако е 2 см или по-голям камък, ако е стара находка и са изтънели... Малки са, да, малки са. Тогава, ако са малки, липов цвят, една шепа или 3 супени лъжици, да се вари в литър вода, докато остане на половина течността и се пие по една чаша 2-3 пъти на ден. Като ходят хората на работа... Само липов цвят? Само липов цвят, да. Доста добре действа. Сега има и по-сложна рецепта с съкъс, с бял тамян и мед, но да не влизаме в тия подробности сега. Добре, аз ще ви помоля после да кажете какво. Добре. Да. Такива неща, какво да кажа? Значи, чета тук разни интервюта на знаменити колеги в мас-медиите, каквото казват, на термина имуно.
бил компрометиран заради многото хранителни добавки, които са на пазара. Сега с част от твърдението съм съгласен. Особено тия, които по мултилевел се продават, е пръсни пара. Обаче, в рубриката хранителни добавки са витамин С на прах, витамин D3, който е в профилактиката на рахита при децата и на остеопорозата при възрастните. Витамин А, който споменах, ехиноцея, вечерна иглика, каротен, селен, който е класически антиоксидант, укрепващ имунната система. Ако са верни приказките на колегите, всичко това не трябва да се използва за укрепване на имунитета. Защо не се използва? Оттам нататък селена го има и в естествени източници, какъвто е бразилски орех. 1000 микрограма на 100 грама продукт има, така че 2 бразилски ореха осигуряват към 200 микрограма, което е на чудесна... Къде се продават бразилските орехи? Където продават фастъци, разни ядки. Значи има ги аз. Има ги, разбира се, не са много скъпи, съвсем поносима е цената. Но обръщам внимание на него, защото има още един проблем в България, който е иницииран от Европейския съюз с йодираната сол от 28 до 54 мг на килограм всеки. Чакайте, те преди години ни караха да пием, да си свалим само с йодирана сол. То няма и друга. Да. Това може, който любознателните да прочитат постановление на Министерския съвет от 1994 година. Трябва да ги съдържат тия 28 до 54 мг калиев йодат за населението, животновъдството и хранително-вкусовата промишленост. Добре, как го коментирате? Това полезно ли е? Сега, след като имаме 400 000 случая в България, епидемия от автоимунни реодити, в България май не е много полезно. Каква сол тогава да употребявам? Ще кажа сега каква, не от произведена в Европейския съюз, в съседни държави, Сърбия, Турция, Македония, може и да се намери неодирана. Нещо повече. В постановлението е казано 28 до 54 мг, ама колко е този килограм, който го купуваме и сега от бакалията днес? Не пише. Да. В Мароко на опаковката се пише, че е неодирана сол. В неодираната 330 мг на килограм пишат хората. Да. Така че, добре, но айде сега влизаме в една друга тема. Добре. Но казвам, ако се използва такава, каквато масово се продава, да не е повече от 5 грама на ден. Оттам нататък... 5 грама е една лъжичка малка. Равна, да. Да. Института за оценка на риска в Германия определя 500 микрограма доза, която ако се превиши, започва автоимунното увреждане на щитовидната жлеза. Но това казах изделна тема. Сега имаме селен, който чрез бразилски орех... Какво друго да кажем за профилактика срещу грипа, освен това, което изборихте? Значи, казах за фитонцидици и рецептата с черната ряпа. Лук, праш, чесън, колкото повече, толкова е по-добре за организма. Петър Димков е спасил 280 болни от холера войници с щукан чесън в съчетание с лимон тозу. 70-та година в Турция паднаха десетки жертви на холерата. Ама сега да не влизаме в тия подробности, да се хапат по няколко скелетки чесън. Добре, да се върна на лука, значи една по-разширена рецепта про Морис Месеге, френски знаменит фитотерапевт, предлага за кашлите, за поддържане на здрав бял дроб, 200 грама наситно рендестърган кромит лук, 100 грама мед, 750 мл бяло вино. Всичко това се смесва, 5 дена кисни, след което се прецежда и изцежда с един център, да не става вян материала. Да кажем, по супена лъжица 3-4 пъти на ден. Аз трябва да ви помоля тук да приключим, но да кажем на зрителите, че ние с вас се оговорихме да направим нещо интересно, което ще експериментираме следващата седмица. Да имат нашите зрители по-чест достъп до вас и за съответния ден, както правихме преди много години, знаете, в една друга телевизия. Всеки ден доктор Михайлов правеше в събота, своята биопрогноза. Няма проблем за това. Благодаря ви, доктор Михайлов. Благодаря ви за гостуването. Време за реклама.